Ние живеем в град Видин, който се намира на брега на река Дунав, която ни свързва с Черно море. То е морската врата на България. Нашата държава се нарича България и е много богата на планини. Нашата столица е София. България се намира в източната част на континента Европа и в югоизточната част на Балканския полуостров и е с разнообразна природа. Живеем заедно, различни сме, но равни. Смеем се, радваме се, мразим, чувстваме, обичаме заедно. Нашето небе е тъй дълбоко, нашите земи са тъй голями, а земята наша е безкрайна, а се избира цяло сърце ми. Ромските и българските деца се учим заедно. Ние